Ако имаш коремче, това видео е за теб. Не знам дали ви писна постоянно да се изморявате, когато изкачвате стълби. По-високи разстояния, по-дълги разстояния, нямате енергия, не се чувствате добре, нищо не ви става. И този корем, истинска история. Аз бях на вашето място. До сега почти никога не съм разказвала тази история. Преди малко, може би повече от 3 години, бях качила 15 кг, не 5, не 10, цели 15 кг. Бях станала 80 кг. И когато се наложи да отида на едно събитие, отваряйки гардероба и нищо не ми става. Каквото и да облечеш, ти стои като на бременна жена. Тук един огромен корем. Супер много се притеснявах. Понякога дори хората ме питаха